Здравейте, мили майки и татковци! Ето, че отново сме заедно пред екрана на Дечко БГ. Аз съм доктор Дарина Найденова, специалист съм по хранене и диететика и днес ще поговоря с вас за значението на сутрешната закуска в менюто на нашите ученици. По-малки и по-големи ученици. Ще се спра на значението на сутрешната закуска за здравето и за растежа на децата, за профилактиката на някои заболявания в по-късна възраст, в зряла възраст. Ще поговорим за това какъв трябва да бъде състава на закуската, т.е. на какви качества трябва да отговаря една закуска, за да може да наречем пълноценна сутрешна закуска. И разбира се, в края на нашата среща, във втората част, ще отговоря на няколко зададени от вас въпроси, свързани с това как да нахраним сутрин децата си. Искам да ви напомня преди да започна с нашата тема, че бихте могли да задавате различни въпроси, свързани с възпитанието, отглеждането на деца на нашия сайт. Нашите специалисти ще отговорят на темите, които предлагате. И така, какво бихме могли да кажем за сутрешната закуска и изобщо за храненето в детска възраст? Всички ние сме наясно, че храненето в най-ранната детска възраст всъщност се определя от нагласите на родителите и от тяхната собствена здравна и хранителна култура. Малките деца копират изцяло поведението, включително хранителното поведение на своите родители. Разбира се, много често начина на хранене, навиците на хранене в детска възраст отразяват и възможностите на родителите, финансови и техните разбирания. Това, което е особено за нашите ученици в момента, в днешно време, е, че техните навици на хранене, тяхното хранително поведение са в много голяма степен повлияни от един друг фактор, различен от родителското поведение, а именно това са рекламите, които се лансират по медиите. И това е именно причината те да робуват на един определен модел на хранене, да се впечатляват от храненето на крак, от бързите закуски и да искат да имат модерен тип хранене с съответните модерни храни и напитки. Това, което искам да напомня, е, че за да бъде един хранителен режим на едно растящо дете здравословен и да се отразява добре на неговия растеж и развитие, той трябва да включва поне три основни хранения. Задължително, всяко дете трябва да има сутрешна закуска. Тя може би наистина е най-важното хранене за целия ден. Трябва да има, разбира се, обяд, трябва да има и вечеря. Желателно е, когато има възможност, детето да има поне едно, даже и две подкрепителни хранения. Така наречените малки закуски, които нашите деца най-често правят в училищна възраст, в голямото междучасие. А някои ги правят, разбира се, и в другите междучасия, зависи колко са гладни, дали са закусили сутрин. Особено важно е значението на сутрешната закуска, тъй като има много проучвания, които са доказали, че децата, които закусват сутрин, имат по-голяма кратност на храненията, т.е. седят по-често през деня и такива деца приемат по-големи количества от някои важни за растежа и за здравето и за имунната система вещества. Такива деца хапват по-големи количества белтъчини, приемат повече витамини от група Б, витамин С, витамин А, това е витамина на растежа, приемат доста повече калци и желязо, които също имат значение за растежа и за имунната система и разбира се приемат повече фибри или това е целулозата, която пък е важна за профилактиката на редица заболявания. В тази връзка бих искала да поговорим малко и за състава на сутрешната закуска. Какво е важно тя да включва, за да може наистина нашите ученици да набавят тези толкова важни хранителни вещества. На първо място, всяка сутрешна закуска на едно растящо дете е добре да включва макар и малка порция суров плод или зеленчук. Това може да бъде в една голяма част от случаите просто един морков или пък една ябълка добавена към закуската. За децата, които обичат, би могло да бъде и чаша фреш от най-различни плодове според сезона. Другия задължителен елемент във всяка една сутрешна закуска на децата ни, на учениците ни, това е някаква храна, която е богата на въглехидрати. Но не какви да е въглехидрати, а от така наречената категория на добрите или на полезните или още на бавните въглехидрати. Това са храни, които бавно, постепенно освобождават своята енергия. Такива примери за добри въглехидрати са, например, пълнозърнестата паста, пълнозърнестите макарони, пълнозърнестите кускуси, ювки и така нататък. Пример такъв също добър, това е пълнозърнестия хляб, който можем да използваме за направата на най-различни сандвичи, каквото ни дойде на ума и каквото детето обича.
Източник на такива бавни въглехидрати са овесените ядки и зърнената закуска, която също е любима на много деца. И това са само малка част от източниците на бавни захари, които обаче всъщност са популярни в нашето ежедневие и ние ги консумираме. Другият задължителен елемент, освен плодовете или зеленчуците и храните богати на въглехидрати, това са и някакви храни, които съдържат достатъчно белтъчини, които пък са важни за растежа и за имунитета на нашите деца. Кои са тези храни? На първо място бих сложила млечните продукти. Чаша мляко към закуската или купичка кисело мляко към закуската са много добро допълнение и правят наистина състава на закуската много пълноценен. Ако правим сандвич на детето, това може да бъде парче сирене, би могло да бъде парче кашкавал към тази филийка или две. Би могло да бъде различните сирена, които децата напоследък доста обичат, различните сирена, които се мажат на филийките, от рода на крема сирене. Може да бъде, разбира се, и пастет направен от извара и различни други подправки, в зависимост от фантазията и желанието на семейството и на майката. Други храни, които са богати на белтъчини, които са много полезни за добавяне към сандвича сутрин на закуска, това е примерно яйцето. Би могло да бъде вместо яйце, разбира се, и друг продукт, например ядки за децата, които обичат ядки, орехи, бадеми и така нататък. Изобщо, доста храни са подходящи за сутрешна закуска. Само се придържайте към тази много добра комбинация, а именно пресен плод или зеленчук, малко въглехидрати и малко белтъчини от различните продукти, за които говорихме. Ако детето ви приема закуска с такъв състав, това много добре ще се отрази на неговото чувство за ситост. То ще се чувства по-заситено, съответно като се чувства заситено, то ще е по-спокойно и съответно ще има по-добри постижения и в училище. Това, което искам да напомня е, че децата, които не закусват сутрин по една или друга причина, обикновено компенсират с една по-обилна и по-богата на калории вечеря, което пък само по себе си е предпоставка за проблеми по-нататъка, ако не в детска, то тогава в зряла възраст с наднормени килограми проблеми. Това, което искам да подчертая е, че въпреки, че с обилната вечеря ще компенсира детето недостига на калории, които не е приело сутрин, то няма как да компенсира ниския внос на някои от хранителните вещества, които иначе би приело на закуска. А именно калци от млечните продукти, витамините от плодовете и зеленчуците, фибрите от тези храни богати на бавни или на полезни въглехидрати. Така че заслужава си да отделим малко внимание сутрин и да се погрижим, да създадем този толкова полезен навик на детето да закусва. Има доста проучвания, правени по цял свят за значението на сутрешната закуска за здравето на децата, на учениците. И е доказано, безспорно е доказано, че тинейджерите, т.е. малко по-големите ученици след 5-6 клас, които не закусват сутрин, за съжаление, запазват този така вреден, мога да го нарека с чисто сърце и без никакви скрупули, вреден навик, запазват този вреден навик и като възрастни. И съответно като възрастни те по-често страдат от някои сериозни проблеми, а именно затлъстяване, имат по-висок риск да развият захарен диабет, да развият сърдечно-съдови заболявания, включително хипертония, т.е. високо кръвно, да имат проблеми с холестерола, да имат една по-голяма коремна обиколка. Редовно закусващите деца обратно имат по-висока емоционална стабилност, това е много важно в училищна възраст като си тинейджър. В дългосрочен план те израстват като по-спокойни деца, те са по-слаби като възрастни, по-здрави са и нещо изключително важно, обръщам внимание, децата, които редовно закусват в детска и в юношеска възраст като тинейджери, всъщност имат една по-висока себеоценка. Тоест, те имат едно по-високо самочувство, което определено е хубаво човек да го има и голямо предимство в живота. До тук ви казах все ползи от сутрешната закуска. Далеч не мога да ги изборя всичките в рамките на нашата среща, но ще подчертая, че въпреки, че действително сутрешната закуска е изключително полезна за здравето, само хубави неща бихме могли да кажем за нея, практиката показва, че много голям процент от днешните ученици, от днешните тинейджери не закусват. Данните за България са доста стряскащи. Някъде между 20 и 30% от малките ученици,
редовно пропускат сутрешната закуска. Това е доста голяма цифра за малко дете, на което му предстои активен растеж. Тоест, той има ни повишени потребности от хранителни вещества, за да може да достигне оптимума, генетично заложения оптимум в растежа си. За съжаление, с порастването на нашите ученици проблема не става по-малък, напротив, той става все по-сериозен. Тинейджерите в големите класове, 10-11 клас, 12 клас, закусват още по-рядко. Някъде около 2/3 от тях не закусват редовно, или ако закусват, то закуската им е много символична, примерно е представена от една вафла или пък от един чипс, което в никакъв случай не допринася за доброто им здраве и за доброто им самочувствие по-нататъка. И другата така неблагоприятна тенденция, която се наблюдава в последните десетина години в България, е, че по-често не закусват сутрин момичетата. Така че обръщам се към вас, майки, които имате момичета. Учете ги да се приготвят закуска от по-ранна възраст. Убедете ги, дайте своя личен пример, като закусвате вие самите сутрин, защото това е много важно по-нататък за това как ще изглежда едно момиче, каква фигура ще има и съответно за неговото самочувствие. Ако щете, даже не само за здравето, но и за щастието му. Защо толкова много тинейджери не закусват? Защо спират да закусват с така израстването в следващите класове, в горните класове? Едно от вероятните обяснения би могло да бъде, че с порастването на детето всъщност отпада и задължителния родителски контрол по отношение на и на храненето. Не само на храненето, но разбира се и на храненето. Един тинейджър от 9, 10, 11 или 12 клас всъщност сам решава вече какво да прави сутрин с времето си преди да тръгне за училище. Сам решава дали да изгуби това време, в кавички изгуби, за да се приготви сандвич и да закуси, или пък примерно да се прегледа Фейсбука. За съжаление, това е така жестоката реалност, че много често децата ни подценяват значението на това хранене и не отделят достатъчно време за да го реализират. Така че опитвайте се от по-ранна възраст да ги свикнете да закусват, защото този навик е много постоянен, ако от ранна възраст се придобие. Какви варианти за сутрешна закуска бих могла да предложа? С оглед на това, че и ние като родители сме доста ангажирани, доста забързани, не можем да отделим време за някаква много сложна закуска. И с оглед на това, че децата ни също нямат много време сутрин, за да се мотаят с нещо сложно за ядене или за приготвяне. Тоест, практични закуски, които са и лесни за приготвяне, и лесни за изяждане. И разбира се, са вкусни и привлекателни за децата. Първото, което бих могла да предложа, това са най-различните варианти на сандвичи. Повечето деца обичат сандвичи. Това, което бихте могли, разбира се, да приготвите от предния ден, даже от предната вечер, а защо не и сутринта с детето заедно да го направите, при една добра организация това се случва, най-различни варианти на сандвич. Могат да бъдат, разбира се, с пълнозърнен хляб, няма проблем от време на време да се и с бял хляб, няма забранени продукти за едно здраво, активно дете. Сандвичите бихте могли да приготвите с краве масло, с сирене, с кашкавал, с извара, в зависимост от това какво детето обича. Към сандвичите се опитвайте винаги да присъства някакъв суров плод. Това може да е, примерно, един домат или един морков за гризане даже по пътя за училище, или пък чаша сок, или една ябълка, две малки мандарини. Изобщо вариантите са наистина много и зависят и от наличните продукти в момента и от предпочитанията на детето. Много добра закуска сутрешна, която децата повечето харесват, това е топлия сандвич с разбито яйце и добавено към него сирене. Става бързо, става лесно и е много вкусно и е наистина много пълноценна закуска, тъй като съдържа всички продукти, всички съставки, за които вече говорихме. Добър и вкусен вариант и много лесен за приготвяне е сандвича с шунка или с филе и кашкавал. Топъл сандвич отново. Ако към този сандвич добавите парче краставица или пък ако щете, пак казвам, един морков или пък някакъв плод, наистина ще се получи една и засищаща, и пълноценна, богата на полезни вещества закуска. Голяма част от българчетата обичат и лютеница, нашинския продукт, нашата така антиоксидантна бомба лютеницата. Варианта на препечена филийка да се намаже лютеница отгоре, да се натруши сирене или извара, също е много подходяща за сутрешна закуска. И мисля, че няма дете, което да го откаже. Това е наистина вкусна закуска, любима на много деца.
Няколко думи да кажем и за зърнените закуски, които също се предпочитат от повечето деца. Няма проблем от време на време детето да закусва с зърнена закуска. Може с кисело мляко, може с прясно мляко. Ако добавите към зърнената закуска и някакъв плод, бил той сушен или пресен, отново ще се получи една много пълноценна и вкусна и желана от детето закуска, която не изисква много време за приготвянето ѝ. Разбира се, не бих могла да пропусна, когато говорим за сутрешна закуска и различните асортименти на паста от рода на макарони, от рода на кускус. Приготвяйте ги с сирене и с масло, добавяйте отново някакъв зеленчук или плод по пътя за училище и отново ще имаме едно сито и здраво дете. Разбира се, може да изберете такива формички, такива варианти на кускус или на макарони, които се сваряват за по-кратко време. Примерно за 5 минути, а не за 15, тъй като има и от едните, има и от другите. По-добре би било сутрин, по-бързичко да става закуската. Ако искате, бихте могли да опитате да приготвите сутрин просо или елда, отново с сирене и с масло. Изключително полезна закуска, изключително пълноценна закуска, богата на белтъчини и на много витамини от група Б. Между другото, зърнените продукти, които препоръчвам да се включат в сутрешната закуска, като пълнозърнен хляб, като макарони, като весени ядки, като елда или просо, са много богати на витамини от група Б. Това са витамини, които дават един много добър тонизиращ ефект върху нервната система сутрин. Т.е. те помагат на детето да мисли по-добре, да се разсъни, да може да се концентрира в училище. И му помагат действително да бъде един по-добър ученик. Така че не ги пропускайте сутрин на закуска. Те се отразяват добре и на постиженията в училище. Сещам се за още една любима закуска българска класическа, това е млечната баница, домашно приготвената млечна баница в почивните дни е чудесна закуска отново за нашите деца, за нашите ученици. Ако я сервирате с чаша кисело мляко или чаша айран, добавите към това примерно една сурова чушка или пък ако щете един домат или парче краставица, отново се получава една чудесна, пълноценна и без никакви компромиси в качеството си сутрешна закуска. Бих искала да дам и няколко варианта за закуска в междучасието в училище, тъй като голям брой са децата, които сутрин не успяват да закусят рано-рано и разчитат, че ще закусят в междучасието. Най-добре би било, разбира се, ако детето успее да закуси вкъщи, но не винаги това е възможно. Има деца, които живеят далеко от училището, пътуват дълго време сутрин и няма как това да се случи. За тези деца вариант е да закусят в първото междучасие, между двата часа, първия и втория, или пък ако не са чак толкова гладни, а са хапнали все пак нещо вкъщи, спокойно могат да закусят, да направят една лека закуска и в голямото междучасие, което обикновено е след втория или третия час. Така че, вариантите са много, зависимост от това пак казвам, дали детето все пак е хапнало вкъщи. Добър вариант би било, ако детето си вземе сандвич за училище и към него добави примерно един банан или една ябълка или две мандаринки, нещо такова. За тия деца, които все пак са успели добре да се нахранят сутринта, междинната закуска в междучасието би могла да бъде просто един плод. Или пък ако детето иска и обича, това би могло да бъде чаша мляко. Като казвам чаша мляко, имам предвид примерно една малка кофичка мляко или пък от плодовите асортименти млека. Има млека за пиене, които също са много подходящи, особено за така тинейджърската възраст, за децата, които много интензивно растат. Те имат и повишени потребности от млечни продукти, така че една малко по-голяма опаковка на един тинейджър изобщо няма да му се опре, като една закуска в голямото междучасие. Добър вариант са също различните зърнени блокчета от рода на... Да, няма да правим реклами. Различните зърнени блокчета, различните асортименти на пълнозърнести бисквити, добавени към млякото или към плода, също са много добър вариант за похапване в училище. И разбира се, различните ядки. Особено ако детето обича ядки и сушени плодове, бихте могли да добавите такъв микс в чантата му. Примерно бадеми или пък лешници или пък орехи с стафиди, с боровинки, с някакви други плодове. Това също е много удобно да се хапне в междучасието. Не заема място много в чантата, не цапа, не тежи. Нещо много важно, да не тежи в детската раница храната и не се разваля най-вече. Няма риск да се развали, да се развали, да вкисне.
Това са различните варианти, които според мен биха се харесали на вашите деца и би трябвало да не ви отнемат чак толкова време да ги приготвите. Пак казвам, голяма част от сандвичите могат да се приготвят от вечерта, включително и така наречените топли сандвичи с шунка и кашкавал може да се приготви, да се сложи в хладилника в една кутия или в една покрита чиния и сутринта просто да се запече. Или пък топлия сандвич с яйце и сирене би могла сместа да се приготви от вечерта, да се разбие и сутринта просто да се запече за 4-5 минути и закуската е готова и е много апетитна и наистина може да събуди апетити в деца, които дори не са свикнали да закусват. Така че експериментирайте. Сега преминавам към сесията с вашите въпроси. Имам два въпроса, на които искам да отговоря. Единият въпрос е от Далия. Далия пише: дъщеря ми е в трети клас. От тази година часовете започват в 7:30 сутринта и толкова и се спи, като стане сутрин, че не иска да закусва. Да, това е напълно нормално. Единственото, което успявам да я накара да изяде в колата на път за училище е една ябълка или пък една круша или банан. Достатъчно ли е това, пита Далия и се притеснява дали детето й се нахранва само с един плод. Здравейте, Далия! Въпросът ви е много хубав от гледна точка на това, че много родители го задават. Много често, когато детето премине на по-ранно ставане, то не иска да яде и това е съвсем нормално. Съвсем така нормална реакция е, ако му се спи, да не му се яде. Така че в тези случаи, варианта да започнете деня и сутринта и сутрешната закуска на вашето дете да започне с един свеж плод е чудесен. Поздравявам ви, че сте се сетили да му дадете плод в колата. Имайте предвид, че дори да няма апетит сутринта детето ви, като изде този плод, най-вероятно след първия час, най-много след втория час, вече ще има силен апетит, тъй като повечето плодове съдържат слаби органични киселини, като ябълчна, като лимонена киселина. А тези киселини имат така страничния хубав ефект, страничен в добрия смисъл на думата, да стимулират отделянето на стомашен сок. Когато се отделя стомашен сок, децата огладняват. Тоест, вие много добре даже сте направили, като давате на съненото дете да хапне плод, тъй като това означава, че след един час или там след половин един час, то ще е вече гладно. По естествен начин ще огладнее. Така че това, което бих ви посъветвала, да не оставяте детето си само с тази закуска, а да предвидите и да сложите в чантата му някои от вариантите, които обсъдихме за закуска в междучасието. Тъй като най-вероятно то ще е доста гладничко. Било сандвич, примерно с сирене или с кашкавал и някакъв зеленчук. Примерно краставичка, резенчета. Било да му сложите мляко или пък да му сложите едно зърнено блокче и мляко. Това са все варианти, които са удобни за училище и за дете в трети клас. Би трябвало да може да се справи, да си ги хапне без никакви притеснения. И по този начин, макар че закуската му ще е приета на два етапа, първият етап е в колата, вторият етап примерно е в първото междучасие, тя ще се получи много пълноценна и много и удобна и вкусна за детето. Така че това е, което бих ви посъветвала. Останете си с сутрешния плод на път за училище, а пък за училище добавяйте нещо наистина хранително и пълноценно, тъй като плодовете нямат нито достатъчно калоричност, нито пък могат така да задоволят нуждите на растящото дете от белтъчини. Така. Следващия въпрос, който имам зададен, е от Виктория. Здравейте, Виктория! Виктория пише: имам следния въпрос. Самата аз редовно закусвам обезмаслено мляко с зърнена закуска, но от специалните видове, диетични, шоколадови, така наречените фитнес закуски, т.е. това е закуска с подсладител. Това лято дъщеря ми, която вече е пети клас, също започна да закусва с същите тези зърнени закуски, които са с подсладител. И не само да закусва, а толкова ги хареса, че понякога и обядва с тях. По мое мнение, това е даже по-добрия вариант, отколкото да закусва с пържени филийки, с мекички и така нататък. Притесняваме само това, че се храни доста еднообразно и иска само това да яде напоследък сутрин. Бихте ли ме посъветвали какво друго да й предлагам за закуска? Виктория, здравейте отново! Въпросът ви е много интересен. И ви благодаря за което, че го задавате. Ще се опитам да ви отговоря.
първото, което искам да обсъдим с вас във връзка с така, питането ви, са тия диетични зърнени закуски. Значи, те се наричат диетични тия зърнени закуски, защото всъщност съдържат по-малко захар. На практика са, не са с захар, а са с заместители на захарта, така наречените синтетични подсладители. Първото, което искам да подчертая, е, че синтетичните подсладители изобщо не са подходящи за храненето на едно дете. Тоест, тази закуска наистина не е подходяща за вашето дете, още повече, че вие споделяте, че с безмаслено мляко се приготвя и се консумира. Бих могла да ви посъветвам следното. Щом детето ви явно харесва различните видове зърнени закуски, това, което може да направите, е да подберете заедно с него, да отидете в магазина и да изберете някакъв друг асортимент на зърнена закуска. Тя пак може да е шоколадова, пак може да бъде на топченца или пък на флейксчета, в зависимост от това какво детето харесва, но нека да не бъде с подсладител. И другото, което може да направите, за да я направите наистина тази закуска по-пълноценна и по-подходяща за едно растящо момиченце, това е 5-6 клас, това е вече влизане в тинейджерската възраст, пубертета, да използвате пълномаслено мляко. Дали кисело, дали прясно, вече по вкуса на детето, но нека да не бъде обезмаслено мляко. Нека да бъде пълномаслено млякото или поне с масленост 2%, хайде да не е 3,6%, нека да е поне 2%, за да може дъщеря ви пълноценно да усвоява и калция от тази закуска. Другото, което се сещам да ви предложа е, освен готовите зърнени закуски, които се продават, ако имате желание, ако детето също има желание му се така и го влече в кухнята да експериментира, да приготвите собствен микс за зърнена закуска. Да вземете готови зърнени закуски от рода на флейкчетата или пък на топчетата и да ги миксирате с сушени плодове, които детето харесва, примерно боровинка, череша, нарязана кайсия или слива, стафиди. По желание може да сложите и натрошени орехи, бадеми, слънчогледови семки. А бихте могли, разбира се, да си вземете и натурални овесни ядки или пък и ячемични ядки и отново да ги смесите. Този вариант ще бъде даже още по-добър за едно растящо дете. Още повече, ако то се включи в приготвянето му и в избора на комбинация от съставки, които ще вложите в тази зърнена закуска. Напълнете ги в една красива кутия, примерно от сладолед, или пък в един красив буркан с винтов капак. И това ще бъде зърнената закуска на дъщеря ви, която тя по същия начин ще хареса най-вероятно, както ако искате сложете вътре и парченца шоколад за още по-така приятен вкус. Ще се получи наистина интересно. Какви други варианти бихте могли да пробвате? Щом детето обича такива млечни зърнени закуски, може да пробвате също така нареченото плодово млечно смути. Тоест кисело или прясно мляко, разбито с пресен плод. Като към тази смес, в зависимост от това колко е сладък плода, може да се добави малко мед или малко захар, може да се добави малко канела. Изобщо фантазията да ви се развихри. Може ванилия да се добави. Получава се една много приятна напитка, която също е много подходяща сутрин за закуска. И разбира се, вариантите с най-различни сандвичи също стоят и на преден план и пред вас. Така че моят съвет към вас е наистина да се опитате да разнообразите храненето. Не е много подходящо да закусва само с диетична зърнена закуска на дете. И ви съветвам да учите детето си да готви. Той е вече големичко, 5-ти клас. Приготвяйте с него сутрешните закуски. Особено инвестирайте да го учите да приготвя закуска в почивните дни, когато времето нито вас, нито него го притиска. Желая ви успех с вашата петокласничка. Това беше от мен, мили родители. Надявам се, че съм успяла да ви убедя за това колко е полезно децата ни сутрин да похапват в къщи или на училище. Желая ви една спокойна вечер и добър апетит! Бъдете здрави цялото семейство и до нови срещи!